приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Както обещахме, днес е 1 февруари и е време за новата тема на Бобс за март месец. Правим това видео именно за да ви съобщим каква е темата и особеностите покрай поръчката, както и за да ви кажем някои неща. За да сме сигурни, че ще си кажем всичко, което искаме да кажем и ще го изгледате, а няма да скролнете, в смисъл след като чуете темата, просто да затворите видеото, ще си го кажем сега, преди да обявим темата. А и защото обичаме да ви мъчим и сме гадни. Така, давам думата на Райс. Всъщност от доста време с Алекс коментираме тази тема и всеки месец си казваме, че няма смисъл да го говорим, но тъй като вече от колко 6-7 месеца така правим кутиите и виждаме... 6 кутии, 7 месеца. Виждаме, че интересът от вас е огромен, за което искрено ви благодарим. Но тук идва момента, в който искам да се обърна към всеки един от вас, който си е поръчвал кутията ни и не си е взимал. Разбирам, че има хора, които ни пишат и ни обясняват, това не го включвам в следващите думи. Както всеки един, който си е поръчал и след това е отказал преди датата на изпращане, знаете, абсолютно сме окей с това. Всеки си прави сметката, всеки си прави плановете, както и както намери за добре. Но както сме казвали още от самото начало, чисто финансово ние правим тази кутия сами, от нас, за вас. Абсолютно. И за двама ни, говоря от името и на двама ни в този случай, е изключително неприятно и болно, когато някой си поръча кутия, обещае, че ще си я вземе и след това се започва едно търсене и едно гонене в кавички. Затова ние да разберем защо вие не си взимате кутиите. Както Алекс каза, ние сме едни доста готини хора, но в момента аз лично ще се обърна към вас като към клиенти, тъй като се е случвало всеки месец някой от вас да не си вземе кутиите. Това, което ние решихме, е, че ако някой от вас, който си поръча кутията, не я вземе след контакт от наша страна и потърсване, оттам нататък... При следваща поръчка ще ви помолим, при ваше желание да поръчате отново и да получите отново Бобс, да се свържете от нас на лично съобщение, където ще ви предоставим детайли за банковата сметка, където ще вие ще може да извършите плащане и ще получите кутията след предварително плащане. Знаете, по принцип, ние процедираме по този начин. Извършваме доставка и плащането е с наложен платеж. Но тъй като сте запознати, че разходката на една кутия из цялата държава струва пари, ние желаем да минимизираме всякаква такава възможност да, как да кажа аз, да разхождаме една кутия, която може да зарадва някой друг. Ще завърша с това, че всеки месец, когато има ограничени бройки, ние отказваме на хора, които наистина така искат е. За подарък или за своите деца да поръчат, или дори за себе си, няма значение за кого е. Ние отказваме, аз в случая, тъй като аз се занимавам с поръчките, отказвам на хора и след това няма как да ги потърся тези хора, защото е минал месец и повече. Абсолютно и нуждата и желанието и изненадата от тази кутия вече я няма. Вече я няма. Тук отново искам да спомена, че става дума само за хора, които вече са си поръчали кутия, не са я взели и не са поне по някакъв начин индикирали защо няма да я вземат и дори че няма да я вземат. Защото когато една кутия не бъде взета в определен срок, с нас се свързва куриера. И ние тогава започваме да търсим клиента. И завършваме с това, че случвало се, разбира се, да има понякога проблем с доставането или с кути. Mm-hmm. Ние също сме хора, правим грешки. И както ние в тези моменти се стараем да сме максимално точни към вас и да компенсираме нашата грешка, молим и вас да получим абсолютно същото нещо като обратна връзка. Това е. Това е. И след като си казахме всичко, което искахме да си кажем, най-накрая, да, толкова месеци. Преди да обявим темата, ще ви помъчим още малко, като за пореден път напомним как става поръчката на Бобс. Отивате на сайта, цъкате на линка как да поръчам Бобс, попълвате полетата в нашата контактна форма и натискате изпрати. Имайте предвид, че поръчки за март месец приемаме целият февруари, а именно от днес, 1 до 28. Знаете, 28 пепеляшка става 12:00, затваряме поръчките. Кутиите ще изпращаме, ако не се лъжа, този път периода 10-15 март, тъй като имаме и други ангажименти и искаме максимално така бързо да стигнат до вас, босовете и него месец. Цената остава без промяна, а именно 25 с ДДС, плащането става с наложен платеж, освен по-специфичните случаи, за които говорихме преди малко. Въобще, нещата не се променят, време е да им съобщим темата, казвам аз.
темата ни за март месец е писма във времето. Бихме искали да ви кажем малко повече за тази кутия, но не можем. Няма! Защото е изненада. Освен, разбира се, че този месец кутията ще е една, няма мъжка, няма женска, няма такова, яка книга, яка кутия, яки неща. Това, което можем да кажем е, че този месец работим с ново издателство. Че една книга, която сме загледали от адски много време. И така, приятели, аз спирам с подсказките, освен ако Райс не желая да ви хвърля още някой кокъл, но мисля, че няма да го направи, защото тя е зла. Ами, приятели, това беше нашето по-дълго видео, отколкото очаквахме, но си казахме всичко, което искаме. Моята душа е чиста вече. Това, което искам аз да кажа, едно голямо благодаря на тези от вас, които са коректни и просто искаха да видят темата на Бобс. Благодарим ви много, че бяхте с нас, с нашия BookTube канал и с нашата Бобс сладка кутийка. Аз съм Алекс. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао!